За мен е чест и удоволствие, когато давам. Така че искам да съобщя жена на годината. Лиляна Стануилова. Които са гласували за мен. Благодаря на агенцията ми Intermodels, на букерката ми Радостина. Полъскана съм, благодаря. Лиляна Станаилова е победителят в категорията Модел на годината жена. Честита награда. Предполагам, че има много хора, на които би искала да благодариш за нея. Да, разбира се. Най-вече на букерката ми Радост. Агенцията ми, разбира се, и на семейството ми, всички, които ме подкрепят в начинанията ми, както в изкуството, така и в модния бизнес. Надявам се следващата година да има такава номинация за артисти, в която да мога да се включа също.